E questo me, tutto malinconia, meni questo embargo, tutto mamma che ti debba. Кой друг ми пак No, no, questo me, tutto malinconia, e presto enigmano el nena. No, presto me. Абе, какво ви харесва тази песен? Еми, много ме кефи мене. Ево, мисля, че той е бездарно и тъпо изпълнение. Tuto malinco mio. Ogni giorno è come tu la finia. No, non giorno me. Tutto malinconia e no presto da tieba майката ни да. Ама от душата е още така силно. Mamma mio, che tutto malinconia e ni biago è la cosa, è la dieba maicata. Non ho quento mai, tutto malinconia, non ho presto. E al finale da tieba maicata. Non ho presto che tutto malinconia e na gesto al no ehi non ho presto me tutto malinconia. Не, giusto. Да тебе майката. Но, а гласа? Виж гласа. Брезгав. Да, бе. Но, questo me, tutto malinco mia, non è giusto al vederci tu, mia. И тук вече го взимаш горе. И сега високо крещиш направо. От душата. No, presto, vai! Tutto malinco mia! Non giorno è finito da tiebe maicata! No, giorno me! А тук, нали, да tiebe... Как се... Ниско. Еба майката. Да ти ебе майката проста. Горе вече. И сега вече от душата така силно, с крясък. Да бе, горе тенора. С крясък. Но феличе мей. Тут... То откачи. То се баба. Баба се. Ма какво сега? Кажи бе, какво искаш? Аз искам да пея, ти ме връзваш. Аре, ости го да пее, бе. Аре, Лош, дай. От душата. Ма, ти ме връзваш да майба майката. Не, аз се обърках. Душата така вика силно. Ма, чакай сега, спокойно човек. Изправи се така да ти е диафрагмата чиста и почвай. Ти си... Марто, ти си... За какво ме връзваш? Ето да, той ти го махна. Ма и крака ми си... Крако си ми върза. Къде бе, я? Нищо бе, стани и да почнеш да пееш. Ма ще пея, ма, то ме е вързал от Марта. Сега, нали, приятелството си има граници. Той си вързал път ти, бе, брасле. Вижте ме е вързал, бе, копеле. Чакай, бе. Чакай, бе. Какво ми го служи това на главата, бе, пак? То отвърза. Аре, Лош, сега стани от душата, така искам да викаш. Ма защо то ме връзва? Той те отвърза, ето. Таланта. Таланта ти връзва. Айде сега ти отпусна таланта.
трябва да станеш и да почнеш да крещиш силно. Туто, малинко, мило. Това е тенор. Да, точно. Ево, Бирата. нищо. Нищо. Ай, Алеша. Бе, защо ме връзваш? Отвързахте, бе. Ама таланта може ли така да връзваш? Айде, Алеша, стани и сега почни да пееш така от... Да, ще пея, обаче... Той да не те връзва. Да. Добре, айде. Не те връзва, давай. Туто, малинко, мило. Чакай, бе, нали това приятел ми е Адриано. Адриано Челентало. Questo mi... От Вики силно така. Туто! Маленко мио. Meni prendo di mano tutto mio. Mendo... Demek, аз си казвам. El domani qui tutto malinco mia би си майката нещастна проста. Мени questo... По-силно, по-силно. От душата да ти излиза да. Душата ми душа. Душата си е душа. Ти можеш да пееш от душа. Не. Ма ти можеш. Да, бе, аз съм като това Слави Трифонов. Еми да, затова давай да покажеш таланта, тук хората ще го видят. Ние правим сега документален филм за училище. Айде бе. С телефон снимам. Да, бе. За училище и там не изпитват. И там ни изпити, ако искаме да изкараме щитици, Това е по трябва. музика. Това е по музики. Трябва да пееш, ама много силно. Става бе, няма проблем. Че ми е слаб телефона. Давай, айде. Ама аз тук в... Къде влизам във вашата игра? Еми ние трябва да снимаме някой певец или който може да пее. И после представяме тия, които Проект. пеят по музика. Да, това е проект. Това е проект. Ама трябва да вика силно, че телефон малко слаб и не се чува. Бе сега. Искам да ми насоча в една друга... Не се притесняй, ти бе. Ало, лудия. Какво, бе? Ай се притесняй по ти бе. Какво се притеснявам? Ми, трескаш нещо. Малък. Как се казва това, бе? Дебелак. Дебелаче. Знаеш ли къде се намира стадион Септември? Септември. Не знам къде се намира сега. Алоша, ще имаме двойки, ако не пееш. Заради нашето образование. Дай сега. Казвам ти го истински. И на тебе, и на газето. Кое каза, бе? Бенито. Бенито Суарес. Бенито, да, я слушам. Девел. Ето Бемка. Аре, бе си. Ето го. Какво Бемка? Ей, Да сващаш ли? ти